Виждаме те с усмивка, отново с екипа на националния отбор. Предполагам и за теб самата е голяма емоция отново да се завърнеш у дома и да представяш родината си. Да, емоция е и шегувахме се, че първия ден беше като първи учебен ден, за мен специално. След такава пауза е хубаво наистина да се върнеш, да се запознаеш с някои момичета, не ги познавахме, маничките, но ще бъде интересно. Липсваше ли ти това чувство да представяш България, защото наистина мина определен период от време? Липсва, да, няма как след 15 години, всяка година, всяко лято с националния отбор, в един момент липсва тази тръпка да чуеш химна. Това е неповторимо и не се изживява нито в един клубен отбор. Различно е. Това е съвсем друго усещане за волейбол. Ще успеете ли изградите добра сплав между младост и опит в националния отбор? Надявам се, затова сме тук, затова Тони ни е повикала. Тя много добре вижда нещата, така че вярвам, че ще се получи. Какво ти каза, ако не е тайна, за да се завърнеш в националния отбор? Нищо конкретно, нищо така определено, което е повлияло. Ние сме си говорили и преди, когато тя можеше да стане треньор на националния отбор, че това е нещо много хубаво, ако се случи. За съжаление се случи и за мен лично малко късно, но има време. Все пак тези момичета са много млади и тя е най-добрият треньор, който може да поеме този отбор в момента. Тя ли беше и сред ключовите аргументи ти да решиш отново да облечеш националния екип? Да, определено да. Успех! Благодаря.